Здравейте! Днес записваме второто видео от поредицата от 6 видеа, в които споделям с вас своите водещи ценности, които ме ръководят в работата ми като преподавател по български литература. Припомням, че първото видео, което записах, в него говорих за фокуса върху резултатите, фокуса върху целите, фокуса върху мечтите ни, които сме си набелязали, които сме си поставили, за които копнеем. Днес, в днешното видео, ще говоря за отдадеността. Какво имам предвид, като казвам отдаденост? Често пъти децата ме питат, това не е ли едно и също с фокуса? Ами те нещата се свързват едно с друго, със сигурност. Те не са абсолютно отделни. Ценностите се припокриват, те си взаимодействат. Това е факт, наистина. Какво точно означава отдаденост? Отдаденост за мен означава, когато си обещаеш нещо, дали го спазваш след това. Дали проявяваш усърдието, за да го свършиш това нещо, което си поставил като цел. Какво имам предвид? Често пъти, например аз като преподавател, как проявявам своята отдаденост по отношение на учениците и на родителите. Тъй като моя фокус е върху резултата на децата, аз съм отдадена на това да изготвя тестови задачи, с които да проверим знанията, да изготвя материали, с които да обясня по най-достъпния начин нещата, които изучаваме по програма, да я предоставя обратна връзка на родителите, независимо по кое време на денонощието е. Дала ли съм си обещание да върна обратна връзка, няма значение дали съм уморена или не, аз съм отдадена на това да разговарям с родителя. Дала ли съм дума, че ще проверя съчинението, аз, независимо по кое време на денонощието, проверявам съчинението, за да мога да върна обратна връзка и да дам рецензия и да дам своите препоръки и насоки по отношение на съчинението. Сега, като казвам това, разбира се, че спазвам го в 95% от случаите. Разбира се, че има при всеки човек се случват разни инцидентни ситуации. Нали. Не ме разбирайте погрешно, не взимайте нещата по буквата да ги разглеждаме. Но отдаденост за мен означава дали вършиш, дали изпълняваш, обещанията, които сте си дали. Дали влагате усърдие в дейността, която сте си поставили, която сте си набелязали. В случая за учениците това е постигане на резултат на изпита в края на учебната година, нали така? Специално говоря за седмокласници или пък за 12-класниците. Какво имам предвид? Често пъти децата ми казват, ама аз съм фокусиран върху резултата. Аз мисля постоянно за това нещо. Добре, а какво правиш? Ето тук вече идва отдадеността. Затова казвам, че те се припокриват нещата, те взаимодействат. От една страна ти трябва да си фокусиран върху това да получиш резултата, който си набелязал. От друга страна ти трябва да проявиш съответните действия, да ги извършиш тези действия. Какви са тези действия? Ами аз ви давам домашна работа, давам ви съчинение, което да трябва да напишете, давам ви тези, които да пробвате да изпишете. Ето това е нашата договорка помежду ни. Вие дали сте си обещали да свършите тази работа? Дали сте на 100% отдадени? Какво се случва? Често пъти се случва, че ученикът не успява да свърши работата си. И аз тук, да знаете, никога не връхлитам върху ученика с разни обвинения и критики. Обаче, винаги, когато ученикът дойде и не си е свършил работата, той има причина за това. Нали така? И когато изрече тази причина на глас, често пъти се оказва, че тази причина е била изключително незначителна, маловажна причина. Тя звучи смешно. Тогава
ти самия можеш да се запиташ дали бях отдаден на своята задача, дали съм на 100% там вложен в това, което трябва да свърша. Ето това тук е генералният въпрос, който бих искала да си задавате, когато се наемете с своите цели, с своите мечти. Фокуса върху резултата е едно. Отдадеността вече е нещо допълнително, което ще ви помогне да постигнете мечтите си. Това е втората водеща ценност в моята работа, която се надявам да бъде вдъхновение и за вас. Ще се радвам да споделите дали това е ценност за вас, отдадеността, усърдието. Смятам, че това е нещо много важно, което би трябвало да се възпитава в характера на подрастващите, за да могат да успяват те и по-нататък в живота си. Ще се видим в следващото видео, в което ще споделя следващата водеща ценност, която ме ръководи в работата. Чао!